Жан дю Лафонтен. Басни. Жан дю Лафонтен, 1621-1695 година, е най-великият баснописец след Езоп. Роден е в областта на Шампан във Франция, където баща му служи като лесничей. През целия си живот е покровителстван от богати меценати. Автор е на многобройни литературни произведения. В 1684 година става член на Френската академия. Безсмъртна слава му донасят неговите басни, публикувани от 1668 до 1694 година. Лафонтен е нашият Омир. Иполит Тен. Жан дю Лафонтен е най-популярният от големите френски писатели. Той е може би най-могъщият стихотворец на Франция. Атанас Далчев. Жан дю Лафонтен е роден през 1621 година в Шато Тиери, област Шампан, където баща му по това време служи като лесничей. В училище скромното по произход момче не блести с особени качества. Лафонтен така и не получава добро образование. Една година учи в духовна семинария, а малко повече следва право в Париж. Оженва се през 1647 година за умна и добра съпруга, но бързо се оттекчава от семейния живот. По природа склонен към лекомислие, Лафонтен живее весело и безгрижно, без да има сериозни планове за бъдещето. През 1652 година наследява от баща си длъжността лесничей. Материалните си проблеми решава лесно, като продава имоти и харчи щедро получените пари. Много скоро младото семейство е принудено да преживява само със скромната му заплата, която дори не получава редовно. Но и работата му не е много, всъщност се изчерпва с продължителни разходки в гората. През 1654 година Лафонтен публикува анонимно свой поетичен вариант на комедията от Теренций Евнух. Сръчно написаната книга привлича вниманието на Фуке, главен интендант в двора на краля Слънце Луи XIV. Висшият дворцов служител е меценат, покровител на поети и писатели. Фуке отпуска на Лафонтен годишна рента от 1000 ливри. Задълженията на поета са през всеки сезон да представя на своя покровител по едно стихотворение. По-късно Лафонтен си спомня с удоволствие за годините, прекарани в разкошния дворец на Фуке, обкръжен от изискани аристократи. Но интендантът изпада в немилост и Лафонтен е принуден да се завърне при семейството си, макар че семейният живот го гнети. Пътуват често до Париж. В столицата се сближава с Молиер и Расин. Прекарват времето си заедно във веселие и остроумни разговори. Финансовите си проблеми Лафонтен отново решава, като продава имоти, така лекомислено, че жена му е принудена да се раздели с него. Лафонтен навършва 40 години със славата на сръчен, салонен поет. Той затвърждава тази слава, като публикува новели и приказки в стихове. Те са остроумни, фриволни и дори дръзки в усмиването на духовници и аристократи. Кралят е раздразнен от тези творби и при една аудиенция заявява на Лафонтен, че е недоволен от него и би възвърнал своята благосклонност, само ако поетът промени характера на своите произведения. Лафонтен обещава да се поправи и решава да напише нещо, което да послужи за възпитанието на престолонаследника. Избира баснята като най-подходящ жанр. Най-после геният на Лафонтен намира форма за изява. Първият сборник с басни, състоящ се от 6 книги, е публикуван през 1668 година под скромното заглавие «Басни на Езоп», преразказани в стихове от Жан дю Лафонтен, и е посветен на престолонаследника. Нови 5 книги с басни поетът публикува през 1677 година и още една през 1694 година. Лафонтеновата басня е една малка комедия, само че с повече действие и повече актьори, един театър, дето сцена е цялата земя. Пише големият български поет и великолепен преводач на Лафонтен Атанас Далчев. Като запазва индивидуалния характер на всяко едно от животните, Лафонтен рисува чрез тях и различни човешки характери, дава ни картината на цялото човешко общество. Започнал с разработка на басни от Езоп, Федър и други древни писатели, френският баснописец постепенно излиза от кръга на техните теми, все повече и повече се опира на своите лични наблюдения върху обществото и природата и прави от баснята един извънредно богат и гъвкав жанр. Последните 2 десетилетия от живота си Лафонтен прекарва без материални грижи в дома на своята покровителка мадам Дю Саблиер.
през 1684 година. Лафонтен е избран за член на Френската академия. Умира през 1695 година. Лафонтен оказва огромно влияние върху европейската литература. В България Стоян Михайловски се учи от него, превежда и побългарява много от басните му. Не всеки поет се наема да превежда великия баснописец. Бойко Ламбовски пое този риск и новият превод вече е в ръцете на читателите, които отново ще открият смеха и мъдростта на Лафонтен. Цанко Лалев, неверният пазител. Аз животните възпях. В паметта ми те живяха. И герои мои бяха, и прославих се чрез тях. В моите приказки вълкът лесно с кучето говори. Плаче, смее се светът, съгласява се и спори, но каквото и да стори, в него луди мъдреци, кръвопийци и светци си живеят, няма как, и на сцената са пак. Благородник и лъжец, и мошеник и подлец, и тиранин, и глупак, и ласкател, и дивак, но изглежда ми навред. Май лъжците нямат чет. Всъщност, всеки е лъжец. Тъй твърди един мъдрец. Лъже учен, лъже прост. Не, че правя го въпрос, но едва ли без лъжата преживяла би земята. Лъже малък и голям. Ако той не казвах сам, а го заявеше друг, сигурно бих бил против. Аз Езоп и Омир тук ги не включвам. Те с красив стил измислици редят, но при тях лъжата власт. Чудна има. Всеки път става истина за нас. Книгите на тези двама са богатство най-голямо. Чак до края на света. Те са дар от вечността. Но сега за двама други. Ще разкажа. Те заслуги. По-различни имат. Май в нашия измислен край. Да почнем. Млад търговец от Багдад се наканил да пътува. Нямал брат, затова на свой комшия поверил да му пази златото. След време се явил и си го потърсил. Ай, каква беда! Почнал да се вайка оня. Плъх един изяде всичко. Хукнах да го гоня, но избяга. Хеме, така ли? Даже и следа. От съмнение търговецът не проявил, но след време тихо мълком уловил. Той детето на съседа и го скрил. После викнал хитрия комшия на обяд. Извини ме, братко, алаат е животът ми от вчера, че не мога да намеря своя син. Без него гасне моят свят. Кой ли ми го грабна? Как да си го върна? Казал му търговецът, слушай, вчера зърнах. Кукумявка как синът ти го отвлече, отлетя с него много надалече. Слушай, драги, хич не ми е до задявка. Как човек ще грабне малка кукумявка? Тъй бащата рекал. Как, не зная, драги. Логиката тука нищо не помага, казал му търговецът. Ала, драги, виж. Нима можеш да се усъмниш и защо те стряска толкова с моята новина? Та нима е толкова странно, че кукумявките в таз страна могат да отмъкнат някое момче, щом пък плъхът злато хапва до насита. Тук, смутен, съседът вече се усетил, върнал му парите и си взел момчето. Спорили двамина по подобни тези. Бил единият от тези, дето са видели всичко с микроскопа. Всичко е за тях грамадно, а в Европа, в Африка, от зли чудовища гъмжи, първият веднага почнал да се хвали. Зелки като къщи баба ми държи, тенджери пък има като катедрали. Вторият му рекал, в тях вари на село. Дядо твойто зеле, с находчивост стряскаш хитростта веднага. Най-добре е абсурд да се преборва с още по-голям абсурд. Разум не помага. Пред лъжата трябва други пълномощия. Гарванът и лисицата. Стиснал парче вкусно сирене. Ето, Чичо Грак там на клона седи. Чичо Лисан понадушил парчето, така отдалеко реди. Добър ден, ваша чест, приятелю Грак. Как сте хубав? И как грее вашият фрак? Не, сериозно, ако на костюма съответствате с песен и дума, то направо сте фениксът в тази гора. Чичо Грак от такава похвала примря, после рече да блесне и с глас, клюн разтвори, и плячката падна завчас. Кум Лисан взе парчето и каза, драги, знайте, който ласкае, от чужда трапеза с това поминува. Майче този урок бучка сирене струва. Чичо Грак се засрами
и твърдо реши. Малко късно все пак, но да спре да греши. Петелът, котаракът и мишлето. Едно мишле веднъж, все още много младо, по чудо не пострада. На майка си така разказваше след миг. Аз тък му бях поел в огромния ни двор. Да диря шанс, успех, простор, подобно плъх от род велик, когато зърнах две животни там пред мен. Едното беше джентълмен, а другото бе груб и страшен екземпляр, с глас дрезгав на злобар и боен шлем за бат, с ръце, с които даже и в небесата сият. Би литнал подир плячка, с опашка да я смачка. Мишлето всъщност бе един петел видяло, ала недоразбрало, описваше го сякаш е звяр, невиждан тук. И, мамо, ако знаеш как пляска, как се клати, с ръцете си пернати, че аз, ти знаеш, смел съм, но този грозен звук. Така ме стресна там, че хукнах срам не срам, без да се запозная. С животното добро, то беше с поглед мек, изкади фенелек. И твърде грациозно опаш развя накрая. Без тъй достоен вид, че аз разсъдих. То е от едно тесто. С нас мишките, по вид осанка, тиха страст, прилича то на нас. Аз щях да доближа, но първият простак. Изкряска тъй, че драснах, голям късмет, дете, било е котарак. Омраза най-ужасна. Под външността му дреме. Към цялото ни племе. А звярат гръмогласен. За нас е безопасен. Трапезата ни даже, сварен, ще ослади. Котакът с нас самите пък често се гощава. По външност не съди, тя често заблуждава. Градският и полският мишок. Покани градският мишок. Братче да от полето, в стил куртоазен и висок. Да нагости братлето. Покрил бе кадифе и тюл. Той с гозби непознати. До днес не съм все още чул. За манджи по-богати. Свина отбрани. Празник същ. Започна тази среща. Ала не щеш ли, изведнъж? Смути пира им нещо. Дочуха шум един такъв, като отвар опасна. Мишокът градски хукна пръв. Братчедът също драсна. След малко стихна. Би отбой. Смутено домакинът. Да продължим бе, братко мой, че печеното стине. А не, достатъчно за днес, братчедът се закланя. Гощаваш чудно, твоя чест. Но утре аз те каня. С такива гозби в моя дом. Не срещам госта аз, ала и пир не искам щом. Треперя час по час. Лисицата и гроздето. Гасконска ли, нормандска ли лисица? Гаскония, Нормандия, области във Франция, чието жители се славят като честолюбци. Видя веднъж, тъй както беше прегладняла, забележителна лозница, отрупана от грозде зряло. Но тъй високо то висяло, че не могла да набере. И рекла: зеленяк ето, якучета го яли, от хленч, той явно май е по-добре. Вълкът и агнето. В спор надвиват с сила, а не с слова. Ето пример, един за това. Влезе агънце в китна дъбрава. Да си пиене вода от потока. Злият вълк, огладнял, за разправа жестока. Тък му търсеше плячката дява. Как посмя да ми мътиш водата без свян? Кресна горският лют хулиган. За нахалство таквоз аз не казвам без жал. Ваша милост, простете, не сте доразбрал. Блейна агнето. Вие стоите по-високо от мен. И се стичат водите. 20 крачки след вас. Как аз? Бих могло да ги мътя от толкова ниско. Пък и мигър се зиче тъй мъничко ще. Размътиш потока въобще. Абе, мътиш го. Звярат му ревна. И ниско. Се изказваш за мене. От лани го зная. Лани още ме нямаше, още бозая. От мама, тъй бедното агне отрони. Бил е брат ти тогава. Тук всичко се помни. Ама аз нямам брат, абе твоите бяха. А и вашето племе отдавна ме гони. Там псета чубани, по мене крещяха. Мъст за тебе, мъст, мъст. Ей така ти се пада. Сетне вълчо го сграбчи и без сантимент. Го повлече, уби и изяде, глух за всякакъв нов аргумент. Кокошката с златните яйца. От алчност губи алчният нерядко. Ще го докажа с басня кратка.
една особена кокошка с каперник някакъв държал. Тя снасяла му яйчица от злато, но по едно на ден. Съкровище богато. Се крие в нея, си помислил той. И я заклал. Ала отвътре тя била обикновена. Ни злато, ни яйца. Една вода студена. Най-често скръндзавият пие. Колцина напоследък сте видели. Париците си до стотинка пропилели. От извънмерна лакомия. Лисицата и щъркелът. Реши веднъж Лисана да покани комшията си Щърко на обяд. Бе се приготвила да го нахрани. С възрядка, бледичка на цвят. И постна манджа хитрата комичка. И при това сервира му в чиния, та Щъркелът с въздълги клюн и шия. Не хапна нищо. Тя излока всичко. Бай Щърко закопня да отмъсти и след неделя сам реши да нагости лисицата с обяд. Пък тя прие веднага, за пир богат взе да се стяга. И хоп, на Щъркела пред прага. Не закъсня нито секунда. Ах, гозбата ти Милха е чудно! Възкликна тя с възторг голям. Така обичам печено месце да ям. И седна на трапезата в прекрасно настроение, с предчувствие за чудно угощение. Но бе приготвил изненада. Тук Щъркелът сервира в дълги вази. Не бе проблем за него да извади месцето с клюн. Но тя смуцуна. Тази храна не стигна. И накрая се умете. Хем гладна, хем от срам между нозете, с подвит опаш напълно. Мошеници, пулката помнете, каквото сееш, жънеш. Заекът и костенурката, не е въпросът да си бърз. Печели точността. В той заекът и костенурката се увериха. Веднъж тя каза: Янна Бас, че до целта. Ще стигна преди тебе, Зайо. Зайо прихна. И от възторг подскочи чак. Нима ще мериш сили с мене в бяг? Госпожо, трябва ти лечение. Но аз на своето предложение държа, тя настоя и ето, облогът е направен, за което не ще се разпростирам занапред, както за името на съдията. Пресметна Зайо, че му трябват скока 5. От тези, дето прави щом в полята. Го погнат псета, а пък той с пъргавина ги резне с цяла дължина. Ще имам време, той си рече, за обяд, за дремчица на хлад и за разходчица. Пък баба Костенурка, с походката си славна, без никак да се юрка, се заклатушка плавно. Такъв съперник да успее да надбяга. На Зайо хич не му приляга. Та тя е толкова сбавна, че по-добре да й даде голям аванс, и тъй горката. Няма шанс. Зайо подремна, понапасе се с трева, после погледна и, о Боже, до финала. Внезапно я съзря. Тогава хукна през глава, ала, уви, напразно, вече бе успяла да скъса лентата. Видя ли, друже скъп? Му викна тя, уж си сърбес, пък те надвих. А бягах без да свалям къщата от гръб. Котаракът, невестулката и зайчето. Влезе в заешкия дом. Хитра невестулка с взлом. И добре се разположи, даже свои вещи в шкафовете сложи. Зайко бе навън за сутрешна разходка. Щеше му се и така да се помотка, без въобще да се тревожи. Да почувства мащерката как мирише, въздух свеж и ароматен да подиша. После зайчето Жано ударение се върна вкъщи, а пък там, не щеш ли, невестулка му се мръщи. Боже, но защо сте в моя дом, госпожо? Я не ме сърдете и веднага напуснете, инак между всички плъхове ще ви изложа. Но тя отвърна, че принадлежи имотът на този, който пръв се настани. Да, каза тя, тъй е в живота. От де на де ще претендираш за някакви стени и по какъв закон въобще бих искала да проумея. Кралски и някой дом. Се пада на Пиер или Гийом, с какво пред мене по-заслужили са те? По кой закон, в кой том? Захвана зайчето Жано ударение да разсъждава. Съвсем законно къщичката е на мен, дядо Пиер на татко ми Симон я даде. Един ден. Имотът пък от мене беше наследен. Пръв аз съм настанен. Така се получава. Добре, я да вървим тогава. Щом още спорим, рече тя, на съд свещен. Познавам съдия един, Рамина Гробис, Котарак. На всяко е неправда враг.
Светец направо, тих, възпитан, мек. За всяка разпра лек. Жано ударение, прие и те на път. Поеха двъмцата тогас, да търсят строг и честен съд. Рами на Гробис срещна ги: елате, драги, аз за вас ще сторя всичко. Доближете, че съм глух. Нали сте чували, на старини се губи слух. Щом те дошли до ногтите му по-наблизо, котакът вмиг ги уловил и ги изял, без в същността на спора да навлиза. Така той трудно дело разрешил. От тази басня можете да разберете как спорят дребните васали пред кралете. Двете кози. Козата има волен нрав, тя търси прав към щастието път. Омръзнал бил на две кози веднъж. Пейзажът все един и същ. Към нова паша те поели, където хората не са превзели най-вкусните ливади. Тъй се озовали пред дълбок и пълноводен пролетен поток. Но дръзките авантюристки наши поток не може да уплаши. С бял косъм и с синя кръв били и двете. Запристъпвали така едната срещу другата по тесничка дъска над зиналата пропаст. Но кой да мине пръв? И за една било той мостче тясно. Така опасно, че ставало веднага много ясно. Цял ужас е високо над реката. Но първата поела по дъската, отсреща нейна лика и прилика. Представям си го Людовик Велики с Филип IV в много люд. За остров, конферанс диспут. Така се доближили близко. И гордо носове допрели, за да докажат, че са смели. Рогатите ни две авантюристки, нито една не искала без слава. Път на отсрещната без бой да дава. На всяка древен род уж право бил и дал. Била едната от рода на Галатея, пък другата на Амалтея. От нея Юпитер бозал. Понеже никоя не тръгвала назад, и двете полетели в пропаста, тъй става по света. Откакто има свят. Гълъбицата и мравката, за малки животинки сега да поговорим. Веднъж бе долетяла за глътчица водица. До някакъв поток добрата гълъбица. Не щеш ли малка мравка изсипа се отгоре? Заплува тя, горката, замъчи се, къде ти? Добрата гълъбица я съжали веднага. Една тревичка дълга протегна. Да помага и изпълзя на сухо той насекомо клето. Едва спасена, нов. Я стресна инцидент. Един човек на лов. Се бе запътил, бос, на рамо с арбалет. И мигом бе готов по птицата да пусне стрелата си и след това да си я сготви в тигана при късмет. Но мравчицата ситна го щипна, той в ответ потрепна с арбалета, а птицата отлитна. Ловецът тръгна други неща да си намери за своята вечеря. Чели и стършели. Мед в храстите стотина стършела откриха и си го присвоиха. Ала пчелите на съд ги викнаха пред мъдрата оса. Кои според заплетения казус са собственици на меда, не бе и лесно да реши. Съдийката оса. Жужжат еднакво. Да сгреши. Тя можеше, приличаха си по крила, да не говорим, че еднакви им съши. Природата махнати облекла. Осата в чудо се видя. И продължи. Допроса с нови методи, но пак потъна делото в мрак, а бръмът се усили. Ах, Господи, какви ли! Забъркахме ги вече. Една пчела по-умна от другите изрече. 6 месеца процес. Медът се захароса. Не е ли крайно време да се реши въпроса? Той в общ интерес. Аз мисля, че не трябват разследвания свежи, ни речи и братвежи. Състършелите спора, за да решим, да видим, кой може тъй на скорост да прави мед и пити, но стършелското племе не щя да се заеме. Зато и осата даде успеха на пчелите, да можеше така и Господ да решава. Да гледахме от диви, но мъдри племена, решили бихме всичко и в нашата страна, а тук рушвет се дава и всеки те подмята. Крадат ни на момента. И тъй от всяка стрида оставя съдията. Черупки за клиента. Стридата и спорещите пътници. Веднъж на пясъка съгледаха двамина. Голяма стрида. Тя веднага им хареса. Късмет, извикаха и двамата. Закуска дивна. Добре, но кой да изяде деликатеса? Единият навеждаше се да я вземе вече, но другият го блъсна с вик. Не си познал. Не бързай.
Стридата, човече, принадлежи на този, който пръв я е видял. Дори така да е, му рече първият с досада, тя пак по право ми се пада, със зорък поглед съм известен, слава Богу, и аз със зрението много. Добре съм. Кипна вторият. Видях я, няма блъв. Добре, тогава аз я помирисах пръв. Докато спореха, Перен. Данден се появи. Стани арбитър в спора. Помолиха го те. Той стридата отвори. И я погълна в миг. А после заговори с витиеват език. Съдът реши. На всеки черупка му се дава. Заплетеното дело с това се прекратява. Не бързай да се съдиш. С дела не се лъжи. При тия днешни нрави присъдата се знае. Перен ще лапне всичко. Клиентът ще държи една черупка празна в ръцете си накрая. Гарванът, газелата, костенурката и плъхът. На госпожа Дюла Саблиер. Със своя стих ще ви издигна храм. Повечен от света ще го създам. Ръцете ми с божествено изкуство. Започват да създават красотата и надпис ще изпишат на вратата, подтиквани от светлото ми чувство. Живее тук богинята Ирис. Дори Онона не е по-велика, и Юпитер, върховен господар. Над богове и всяка ниша твар. Ще са щастливи тя да ги повика. Под свод, апотеозен и красив. Олимп ще се оглежда мълчалив. В Ирис, под балдахин от светлина, ще украси живота ти щастлив. С мотиви всяка храмова стена, че тя сама възпира гибелта. В прогнилите държави на света. А в дъното на храма ще виси портретът ти с вълшебните черти и с чара, който, без да го смути, най-дивен блян умее да краси. Аз бих направил в нейните нозе. Да падат смъртни, да склонят глава. Герои, богове и божества, да се прекланят нимфи и князе. В очите й разпалил бих душата. На всичките съкровища в света и пак не бих достигнал сладостта, с която ни обгръща нежността. На нейната сърдечност, на властта и мъжка смилостта пък на жената. Тъй малък е словесният ми дар. Пред вас, о, Ирис, и пред този чар, който достига дивни висоти и кара в унисон да затрепти сърцето ми. Това го казвам без най-малкия любовен интерес. Той в двора ви не е приет, та аз надявам се, че в някой светъл час на музата ми ще се разреши с проекта си да почне да греши. Пред вас такъв приятел, че дори приятелството ви напълно заслужава от разказа ми да се забавлява. Стой крал не би могъл да ви дари. Та нека обичта ми ви развлича, а кралят, той не знае да обича. Живота си положил бих пред вас, приятелко. Сега да пази Бог, за да ви разведря, започвам аз. Пак за животни, разказ и урок. Та костенурка, гарван и плъхче и газела живееха си чудно в един затънтен край. Понеже бе далече от хорските предели, направо беше рай, ала открива всичко човекът зъл и хищен. Нито води дълбоки, ни небеса високи. Покоя гарантират. Не му обягва нищо. Газелата пасеше веднъж сред кът прекрасен, когато куче, пратеник ужасен, на хорската злина голяма. Следите й надуши изроената трева и тя побягна. Доста време след това се сети плъхът, че по сестримата им я няма. Приятели, газелата къде е? Да има някой някакво известие от нея? Тук баба Костенурка. Извика, ако можех аз, тъй с небето да се штуркам, както умее гарванът завчас. Узнала бих каква ли каша. Грози приятелката наша, прочута с бързия си бяг. В беда сърцето разпознава всеки знак, веднага гарванът се стрелна. И с погледа си зорък бързо мерна. Газелата в един капан. Тоз час се върна той тревожен, запъхтян, разказа за това и без братвеж, разлян. В стенания безмерни и без да губят време за преглед разпилян. По даскалски модел направиха си план и изчислен, и смел. Решиха тъй двамина. Веднага да заминат. За там, където стене, газелата пленена. За третия решиха, че в цялата комбина е по-добре да пази с тъй бавния си ход. Тила им от комплот. И мигом плъх и гарван надеждата ги юрна.
Дано заварят жива. Газелата красива. Пък баба Костенурка не изтърпя пасивна, а също подир тях усилено запъшка. Понесла на гърба си възтежката си къща. Зае се бързо плъхът, без много да се мръщи. С въжето на капана и го прегриза в крачка. Но върна се ловецът, къде е моята плячка? Веднага плъхът в дупка подземна се пръждоса, газелата в гората, а гарванът в небето. Ловецът пък, ядосан, озърна се и ето, съгледа Костенурката бавно да се носи. Все нещо ще намеря, помисли той със яд за моята вечеря. И я прибра в торбата без никакви въпроси. Но гарванът това видя и го разказа. Веднага се показа. Пак пред ловеца дръзко спасената газела. Той хукна да я цели. Слъка си, а тогава започна своето дело. Плъхът и в торбата загриза дупка смело. От щастие затупа. Сърцето Костенурско не стана днес на супа. Така завършва тази голяма епопея. Бих могъл още дълго за вашата наслада да ви разказвам, колкото цяла Илиада или пък Одисея. А Гарвана за главен герой бих назначил, макар че ако трябва да бъдем честни, всеки си има важна роля и всеки ми е мил. Препуска по пътеки. Газелата и може врага да заблуждава, а баба Костенурка пък мъдрости раздава. И Гарванът веднага ги въплъщава в дело. Пръв всеки е, в което се справя най-умело. Кого да отличиш? Бих предпочел сърцето, лисицата, маймуната и другите животни. Щом царят на животните, лъвът, умрял, дошъл на дневен ред въпросът. Кой би могъл след неговата смърт? От тук натам короната да носи? Извадили я от съндъка леко, край който пазел дракон зъл и дърт. И тъй решили да я пробва всеки. Комуто стане, той е предводител. Ала не им подхождали главите, бил някой смалкат, друг пък бил рогат. За да не изостане по-назад, маймуната нахлузила я също. Започнала да вряска, да се мръщи, да разиграва разни зевзеклъци. Не щеш ли нейните маймунджилъци? Така харесали на мнозинството, че я избрали и на тържеството. След той и зацелували ръка. Лисицата не мисляла така, но етикета тя не нарушила, а поздравила, после промълвила. Ах, ваше много бляскаво величество! Наблизо злато знам, в добро количество. Сега сте цар, и то ви се полага. Маймуната се втурнала веднага, за да не я превари друг. Ала уви, той бил капан за глупави глави, една дълбока дупка. И тогава запитала Лисана, тук това. Дали е цар? Решили, че не става. Короната за всяко е глава. Старецът и синовете му. Всяка сила е нищо, ако не е съюз. Езоп, фригийският роб, го твърдял наизуст. Ако тук-там перото ми нещо добавя, за да пасне към нашите нрави и вкус, то не е в спор с Федър звезда. Не ми подобава. Звезда Федър, около 15 пере хере, около 70 се ел хере, прочут римски баснописец. Той обича за славата нещо да драсне, а подобен мотив мен не ще ме залиса. Но да почнем накрая и нашата басня. За човека урок по единство измислил. Веднъж старец един викнал трите си сина и започнал. Деца, скоро ще си замина. Ето сноп със стрели. Искам някой от вас да ги счупи. Пулка подготвил съм аз, най-големият взел ги и яко пъхтял, но да счупи стрелите въобще не успял. После вторият цял се огънал от хъс, но напусто. Най-малкият, момък чевръст, също пробвал, но в суе борбата била. Не изпукала даже едничка стрела. Ех, слабаци, подметнал бащата. Май аз. Пак ще трябва да правя нещата за вас. Те помислили, че ги майтапи, но хоп, той една по една счупил целия сноп. И им казал, родът да е съединен и ще бъдете силни. Помнете от мен, после пак се отпуснал. Дошла болестта. Не след дълго усетил, че идва смъртта. Чуйте, мои деца, аз потеглям към края. Той им казал, сберете се тука, желая. Да ми сторите клетва, че ще сте единни. Те заклели се тримата, плачейки силно, и бащата умрял. Той оставил големи
Уж богатства, но също така и проблеми. Ту дела, ту кредитори, ту пък скандали. Се явявали, ала били отначало. Дружни братята само че 2-3 недели. Ако свързва кръвта, интересът разделя. Разни дрязги започнали, все по-горещи. За наследството също изострил се спорът. Ту там третият брат съди първия нещо, ту пък втория. Него, ту първият, втория. А съседи, кредитори пак ги нагъват. Всеки нещо желае, за нещо напъва. Брат пък, брата изобщо не щял да разбира. Ако първият тръгне, то вторият спира. Тъй загубили всичко накрая, нали? Не разбрали урока със снопа стрели. Войната на плъховете и невестулките. Плъховете не обичат. Невестулки и обратно. Много, много неприятно. Те от дупките надничат, но добре, че вътре крият своя плъховски живот. Невестулчият народ. Най-големи поразии. Инак би им причинил, ала царят плаши, обявил веднъж война. Бил войската отруил. Невестулките под строй. Също тръгнали на бой. Летописец изчислил, че началото било страшно, кърваво и зло. Паднали бойци без чет, кръв се плискала навред, но накрая, то се знае, плъхът пак изял калай. И макар че гордо стяг. Вдигал и зовял на бой. Не един плашок герой и пред превъзхождащ враг. На народа си кураж. Вдъхвал като верен страж. Най-накрая, все пак, крах. Логиката тъй твърди. Силният ще победи. Значи, бягай от пердах. Но плашоците велможи. Всички минали под ножа. Само чиновете малки се спасили много лесно. В дупчиците свои жалки. Дупките обаче тесни. За велможите били, че са те възедри даже. Носили пера, нали? С тях показват, че са важни, а и плашат уж врага. Дупка нямало за тях. Те платили си дълга, други оцелели в страх. Пада тежката секира върху главните глави, който много се навира, най-накрая най-кърви. Пред голямата каруца. Конят най-опасно куца, а пък малките успяват да се мушнат и спасят. Тъй живота продължават. Гордите ги чака смърт. Влюбеният лъв на госпожица Дю Севине. О, Севине, чиято красота! На нимфите им служи за модел, пред взора ви е всеки лъч несмел и гасне в най-безумната мечта. Помолих ви, госпожице прекрасна, да ви разкажа днес невинна басня, как и лъва, най-силния в света, успяла да надвие любовта. Тя, любовта, е властен господар и срещу нея още няма цяр, от козните й да ви пази Бог. Разказвайки урока и жесток, не искам да ви нараня с това, а искам да ви пратя хубав знак. Чрез този разказ той едва почуква спрял на светлия ви прак. С усърдни и признателни слова. Когато бяха надарени с реч. Животните, там някъде далеч, поискал лъв девойка за жена. Защо пък не, в онези времена? Животните май даже по-добри. От хората били с човещина. Навред блестели, а по ум дори. Били напред, иди ги разбери. Та този знатен лъв с голяма власт поискал за жена една добра и хубава човешка дъщеря. Тъй смятал да се приобщи към нас, ала не бързал да крещи «Ура!» за зет, такъв бащата на момата. Да се сродиш с звяр все пак, уви, а да откажеш, също не върви, не гарантира отказът нататък, че лъвската атака ще престане и дъщерята няма да пристане. Защото тя така, поне на вид, не давала ни шан да е против. Жениха, пък макар и страховит, а смятала, че даже е красив. Бащата не посмял очи в очи. Спряк отказ лъв един да огорчи, а почнал тъй. Девицата е нежна и може много лесно да раните. С зъби или ногти по нощите. Вие кожата й чиста, белоснежна. Да се изрежат ногтите, изгладят и зъбите ви да се поизвадят. Повярвайте, това би позволило да се избегнат остри епизоди. Целувките ви да са превъзходни и дъщеря ми да е много мила. Лъвът веднага стои се съгласил. Нали говорят, любовта е сляпа.
без зъби и без ногти. Кротък, мил. Горкият не разбрал, че е пред трапа. Набързо пуснали му 2-3 псета. И те го свършили без много шум. Любов, любов, щом паднем ти в ръцете, е правилно да кажем с Богом, Скулптурът и статуята за Юпитер. Дивял се скулптор неслучаен. Пред мраморен, прекрасен блок. Какво от него да извае? Животно, маса или бог? Да бъде бог е подходящо. А пък в ръцете ще държи. Той грамотевица трещяща. Да удря земните лъжи. Така си рекал и голямо. Творение създал с длето. И всички казвали му само. Не може да говори то. Пред Юпитера си тържествен. Пръв скулпторът се поклонил. И пръв повярвал, че божествен. Дух всъщност го е построил. Подобно този скулптор прави. Поетът също често знам. И ту се плаши, ту пък слави. Той собствени химери сплам. В това прилича на децата. Тях много силно ги боли, само когато от играта. За миг ги нещо отдели, сърцето винаги се чуди. И после пада в плен на бляна. Така след своите заблуди. Върви народът без подкана. Рубуват всички не от вчера. Така на страст и идеал. Така Пигмалион Венера, Пигмалион, античен ваятел от остров Кипър. Влюбва се в създадената от него статуя на жена, на която Венера вдъхнала живот. Залюбва, а я е създал. Пред битието безотрадно. Върви човека, разбери. Стои пред истината хладно, а пред заблудата гори. Вълкът и лисицата. Знаеш ли в живота ти кое? Истински те води към победа. Който е войник, не ще да е. Който не е, се стреми да е. Бил веднъж един лисан решен. Вълк да стане, какво мечти? Може да мечтае пък в Овен. Някой вълк да се превъплати. Само се очудвам, че това. Принц един в проза го излага. Аз си блъскам сивата глава. Без голям успех. А той едва. Не навършил 8, в джоб ме слага. В разказа му всичко си тече. Като по вода. Дори поетът. Рядко тъй добре ще увлече своите почитатели заклети. С най-христоматийните сюжети. Преразказвам според своя дар, ала младият ни господар. С дарби ще очудва боговете. Майте първа. Аз във вековете. Не провиждам, но си мисля. Нов. Омир май ще трябва тук. Готов. След описка страст да изкове. Одата за нови върхове, но не виждам никой. Азове. Баснята, да я започнем според своя план. Каза на вълка веднъж един лисан. Писна ми, ту хвана някой стар фазан. Ту пък полумъртво пиле. Ти по-рядко влизаш в селските къщя, а похапваш майче по-добри неща. Научи ме твоите хватки, братко мили. Може би с възтлъсто шиле. И лисан е време да се погощава. Няма да се каеш, ако го направиш. Може, казал Вълчо. Хем наскоро, брат ми. Хвърли топа. Тък му кожата ти става. Грабвай и обличай. После гледай хватки. Как овце сред стадо да се грабне може, и лисан във вълча кожа. Новите науки бързо взе да учи. Първо бе несръчен. Но пред даскал Вълчо. Скоро почна да се пъчи. Тък му стана майстор. Ето, че се случи. Стадо там наблизо. Бай Лисан Вълканов. Спусна се и страшна паника настана. Тъй пътрокъл на Ахила. В доспехите оплашил с чужда сила. Куп троянци и началник, и войник. Тук пък слух за 20 вълка плъзнал в миг. Всички хукнали към село с бърза крачка, само малко агънце оставили за плячка. Грабнал го Лисан, но ето на. Чул наблизо коткодякане на квачка. Хвърлил кожата веднага на страна, хвърлил камуфлажа с нея, хвърлил агнето, уроците честа. За какво ли му е тя? Тази глупава идея? Илюзия е, че с добра дегизировка си друг. Дълго не живее. И най-изкусна маскировка. Мечката и двамата авантюристи. Два закъсали другаря. Се решили, за парата, да пробутат на кожаря. Меча кожа. Само дето мечката била в гората. Иначе това животно било мечешкият цар. Щяла кожата да пази толкова топло, толкова сухо, че голяма далавера да направи то с кожар.
Щяла кожата да стигне май за цели 3 кожуха. Овчият кожух пред Мечи бил, разбира се, буклук. Най-накрая с кожаря се разбрали за цената. Кожата те още утре щели да доставят тук. Преуспели в пазарлъка и поели към гората. Само че в гората Мечо ги пресрещнал малко лют. Първият от ужас драснал, вторият от страх примрял. Може да се каже, нещо пазарлъкът не вървял и да вникне в тази сделка Мечо си не давал труд. На дърво се покатерил първият авантюрист и треперел като лист. Вторият пък неподвижен на поляната лежал, нито дишал, нито мигал и се правил на умрял. Бай Мецън обиколил го, даже леко го повдигнал, после го раздрусал, после ритнал странния тюфлек. Гледа, тялото остава в положение, което май говори за ковчег. Мечо даже помирисал на лежащия лицето, тъй отблизо се наврял и си рекал: я да тръгвам, този тук е хвърлил топа, плюс това съвсем безспорно вече се е осмърдял. Щом си тръгнал, Мечо, ето първият честит дотропал и спасението общо взел да коментира вещо. Добре се отървахме, викал, само май с шубето. Ама я кажи, в ушето. Звярат рече ли ти нещо? Че видях го тоз злодей. Как те душеше полечка? Рече, никога не дей. Вече сделки да си правиш с кожата на жива мечка, вълкът и кучето. Веднъж на Вълчо, тъй изпосталял. От лоша слука, взе, че му се случи. Да срещне док един, с косъм заблестял, охранен и як, макар и враг на всяко куче. Вълкът реши да не напада. Дори и от засада, бе твърде силен този пес. Напротив, интерес. Реши да прояви, зато и спокойно поздрави и даже джентълменски заяви, че му харесва стойката на дога. Така му рече кучето: за Бога, ти би могъл да бъдеш като мен. Излез от този лес студен. Там всеки твой събрат. Ту го измъчва глад, ту хайки му устройват без пощада. Така Марцина мрете преди срока. Ни пенсия, ни кокъл. Смени боята, ще живееш в наслада. Вълкът запитал: а от мен какво си иска? Дреболия, рекло кучето, да гониш дивеч и подир пръчката да тичаш. На господаря да се струваш симпатичен. Повярвай ми, че всичко е тъй нищожно пред размерите на хонорара, уютен дом, игри до старост, банкети като на курбан. Вълкът бил вече от възторг обзет, дори сълза на свян. Проронил пред такъв късмет. Но в този момент нашийника на кучето видял. А той как да разбирам? Това ли нищо? Как нищо? Ами тъй гердан. Чрез него просто ме завързват за синджира, завързват и където ти хареса. Не можеш да вървиш? Да. Голям пък прас. Да, прас такъв, че и за всичките деликатеси. Не бих го сложил аз, такъв гердан, и за милион не бих закичил. След тези думи хукнал в бяг вълкът и още тича детето и даскалът. Сега ще ви покажа трофилата, с които глупостта е украсена. Едно дете се хлъзна във водата, докато си играеше край сена. Но бдеше Бог над детската съдба. И то се вкопчи в една върба. Докато се удържаше за клона, наблизо мина учена персона. Учител важен. Викна му детето: потъвам, гина, моля, помогнете. Магистърът се спря и се нервира. Той пък всяка граница минава. Та кой такава глупост е съзирал? И как такъв хайдук се възпитава? Дали въобще родителите знаят? В какви места кретенът им се шляе и вагабонд, какъв им се е пръкнал? След той хлапака той все пак измъкна. Визирам тука разни групи хора. Дърдорковци, педанти, натегачи, те сигурно познават, че говоря. За тях сега. Изглежда, Бог ги тачи, защото се развъждат без умора. Те смятат, че игрите на съдбата са повод за ошлайфане в речта. Друже, я подай си ти ръката, а после кара и с проповедта. Петел и бисер. Откри петелът бисер, след той го помириса и ритна в близък храст. Добре лъщи на слънце, но царевично зрънце. Бих похаресал аз, невежият тъй мига.
а после с древни книги. Върви на антиквар. Безценни да са всички. Бих предпочел парички. Пред всякакъв буквар. Двата бика и жабата. Веднъж помежду бици два ужасен бой течеше, за крава и ливада. Пък жабата тъжеше. Там рекоха. Защо ли? Защото, квакна тя, когато приключи между тях войната, тепърва почва цял порой от жабешки неволи. Ще царства, който победи, в ливадата богата. Ще трябва да се примири надвитият с блатата. И той ще дойде да царува и с нашите мочури. И трябва да сме все наштрек, къде крака ще тури. Но ще ни мачка той, безспорно, с цели десетици. Той коства ни войната за госпожица Юница и точно според тези думи. Протекоха нещата. Надвитият разплеска сума. Ти жаби из блатата. Тъй дребосъкът по света. На всички, дето са големи, заплаща глупостта, орелът и бръмбърът рогач. Веднъж подгонил заек млад грамадният орел. Животът всеки му е мил, докато още тупка. Сърце в гърдите. Та страхът беглеца наш довел. Пред бръмбърова дупка. Скривалище това не е, но хваща се за сламка. Удавникът. Орелът вече започвал да пикира. Тогас от своята дрямка се сепнал бръмбърът и взел така да агитира. Не дейте граб във ваша светлост, то заю-баю клет. Аз зная, че не бих могъл да ви възпра с сила, но моля ви да проявите днес царската си милост. Към моя скъп съсед. Ала орелът великан дори не отговорил, а с мощен мах съборил. Рогача най-напред. После отнесъл зайо. За яростна разплата. Се бръмбърът заканил. Издебнал време, щото орела да го няма, избръмкал до гнездото. И му струшил яйцата. Когато сетне се завърнал в гнездото си разбито, със страшен вик орелът разтърсил планините. Но без да знае даже кому да отмъщава, напразно небесата огласил с гръмка врява. На другата година решил да вземе мерки, гнездото си високо в скалите да го скрие. Но бръмбърът яйцата пак смогнал да разбие, като ги пускал с много яд за заека мастейки. Орелата й сразила тази поредна нова мъка, че с месеци не млъкнал. След той, нали приет е? При Юпитер, самият цар, баща на боговете, яйцата си той нови в хитона Божи скрил и вярвал, че от враг ги е този път спасил. Кой Юпитер би дръзнал с набег да смути и да ги похити, ала не спрял да жили. Рогачът и пред трона. Изпръскал с мръсна капка на Юпитер хитона. Той почнал да го чисти, яйцата се струшили. При тази вест орелът към Бог възнегодувал, заплашил, че напуска небесните предели, че няма да слугува и ще се разбунтува. Тук Юпитер се стреснал. И бръмбърът явил се тоз час на съд небесен. Там всичко споделил. Разбрали на орела вината боговете, но тъй като не щели со благо враговете. Проблема да решат, съдът постановил от днеска на орела любовният сезон да се мести в друго, много по-безопасно време. През зимата. Тогава рогачът сладко дреме. Това да е закон, лъвът и комарът. Ей, земна гадост, я изчезвай на страна. Така лъвът, всесилен цар, извикал на един комар. Пък онзи обявил война. Ти може да си цар, но си голям простак. И въобще не се страхувам. От тебе. Волът по ударение е як, а аз го карам да танцува. Това комарът заявил и тънко затръбил атака. В началото в гърба се впил, а после продължил нататък, врата зажилил с бяс такъв, че побеснял гигантът лъв. И ето го, разцепва с рев околността, трепери в ужас всичко живо покрай звяра. Това е дело на мъста и ходовете на комара. А той все впива остро свределче в плътта на страшния си враг. То бузата пронизва, то в ноздрата му влиза, докато става нетърпима тази гавра. Лъвът сам себе си дере, окървавява. Невидимото насекомо гледа и се радва. Как от зъби и ногти царят се лишава. Накрая, в рани цял, почти развалина, дори с опашката да бие вече спрял. Дошла умората и край на таз война. Лъвът се проснал като труп и се предал. Комарът пак надул тръбата за победа. Навсякъде бръмчал
и вярвал, че го гледа цял свят с възторг. Докато му се случил. На пътя паек с мрежа. Там пътят му приключил. Какво от тук си струва добре да отбележим? Единият е малък, но често най-ранява. Най-дребният, защото човек го подценява. А другият от много надменност, сила, слава, сам себе си сразява. Мелничарят, синът му и магарето. Нага Дюмокруа. На изкуствата главен родител се пада. По заслуги и майсторство древна елада. Ала нейната мъдрост изчерпване няма. Всеки ден нова ценност откриваш голяма. Крие всяка легенда пространства огромни. В тях пътуват и нашите автори скромни. Да ти кажа, шедьовър, с финес съчинен, оня ден от Малерб на Ракан бил съобщен. Франсуа Малерб, около 1555-1628 година. Френски поет-класицист. Онора дю Ракан, около 1589-1670 година. Поет и последовател на Малерб. Тес, на лирата верни, добри мъченици. На Хораци наследници и ученици, насаме се видели наскоро, за да поговорят спокойно в отбрана среда. Тъй захванал Ракан, почитаеми, вие сте живял толкова дълго, не може да скрие. Вече никаква тайна съдбата от вас. За съвета ви ценен помолил бих аз. Накъде да се впусна в житейския друм? Вие знаете моя произход и ум. Дали в скромна провинция да се затворя? Или чин и пагон да преследвам при двора? Вретом всичко е смес в пропорции странни. Крие чари войната, а бракът пък рани. Сам да бях, аз бих знаел, но другите хора? И какво ще помислят роднините двора? Ах, какво ще помислят? И се ококорил. Срещу него Малерб, после те отговорил. Четох как мелничар с коси побелели и синът му 15 годишен поели към един панаир да продават добиче, не голямо магаре, неща прозаични. Но понеже целя е ли цена по-висока, за да бъде по-свежа там тяхната стока, те увързали Марко и рекли на гръб да го носят с почивки. Подход доста тъп. Още първият, който ги зърнал от смях, се прегънал и викнал: какво доживях? Две магарета носят по-умен събрат. Мелничарят се жегнал от този обрат и развързал веднага добичето кротко. То било предоволно от своята разходка. Но сега го възседнал синът, а бащата го подкарвал и тъй продължили нататък. После трима търговци ги срещнали. Само, щом ги мернал, единият викнал през рамо: ей, младежа, я слизай, не те ли е срам? Ти се возиш, а старият пъпли едвам. Той да язди е правилно, вместо да крета. Хвала вам, господа, и мерси за съвета. Мелничарят отвърнал. И бързо местата да си сменили с момчето. Но малко нататък три госпожици почнали да коментират: Боже, гледай как мъчи детето вампирът. Та дали за владика се мисли дъртакът? Виж го как си седи, като жаба разквакан. Я си гледайте пътя, мълвял мелничарят, но понеже започнали да се повтарят коментари подобни, той, за да ги няма, преценил, че ще яздят нататъка двама. Много скоро ги срещнала друга дружина. Виж как мъчат добичето тия двамина. Ей, какви хора има! То бива ум плитък. Та нима нямат милост към своя добитък. До пазара ще стигнат май само с кожа. Боже, няма акъл, който мисли, че може да е всеки му в тази държава угоден. Викнал тъй мелничарят. Я, сине, да ходим. По-добре пак пеша. Белким стигнем накрая. Между другото Марко се радвал на тая нова мисъл, но пак коментирал народът. Ей, това ли е вече последната мода? Мелничарят да пъшка, а Марко да тропа. Леле, тия двамината нещо им хлопа. Сигурно старият свикнал е на магарица. Или мели на някоя дърта вдовица, та добичето само при нея го кара. Абе, трио магарета. Тук мелничарят се развикал: магаре съм, вярно, признавам. Щом да слушам съвети, цял ден продължавам. Но сега се заклевам, от тука до края, да си дрънкат. Ще правя каквото си зная и на вас ще ви кажа. Воювайте с пете, прегърнете идея, жена прегърнете,
но и в столица шумна, и в край непознат, няма как да харесаш на целия свят.